Здравей, дами и господа, аз съм Вайло, тук с мен е Ани. Хай. Добре. И аз снимам. И сега, да, тя снима, аз снимам Speed Art. Арт просто. Аз снимам Minecraft Party. Канала ми ще е в описанието. Абонирай. Сега ще рисуваме скинът на Ани. Аз нямам скин. Просто ще рисувам скина просто. Нарисувай някакъв биш. Някакъв як нарисувай просто. Добре. Да, ще измислям в момента скин. А след малко се започва моят клип. Когато искаш, бе? Добре, ще кажеш хай на YouTube. Няма. Тебе аз не взех... не знам в кой сървър ще играя още. What the hell, бахти глада? Да не му нарисуваш някаква грозна, ей. Колко минути ми е клипа? Само по 10 можеш. То като ти минат 10 минутки, автоматично ще се спира. Така че бъди на малък екран, защото не знаеш кога продължаваш така, снимаш и до безкрайност. Добре. Не, сигурно си го гледам на телефона, няма да игра на малък екран. Добре, такова е си там 10 минутки. Да. Да, добре, ще си почна да снимам и 50, сега и 47. Кой ще да пиша? Сървър. Да, хел, бах ти момичето. Добре, готино стана, мисля. Не знам. Розово. Нали не искаш да има цветя? Не искам шапка. Бе, шапка. Аз ще рисувам вече. Ще правиш ли ти спит арт на мене? Арт на мене. Аз не знам как се прави. Просто ще ме нарисуваш някой път на клип. Може. Да, ето, ще я. Не е сигурно, даже... Аз след 10 дена ще заминавам в Англия, така че няма да мога да снимам. Да, ще гледате мен. Да, ще гледате нейните клипчета. Нубарски. Да, нубарски, това ще я кажа. Така и аз 10 дена също ще съм и в Англия. Може и оттам да снимам. Не, няма да снимаш. Плиз. Какво, плиз? Няма да снимаш. Не, ще снимам. Няма да ти лайк. Няма. Не ми пука. Какво правиш сега? Търся сървър. Който Ама снимаш ли? Не. Добре, не мога да джойна в сървъра. Джойна. Регистър. What is this? На коша да играш? На някакви игрички. Аз как на парти гейм, бе. Да, точно и някакви игрички. Имаш един сървър, дето не мога да го намеря, беше парти гейм. Садваш ли сега? Леко. Да, ето вижте, ако беше с фейскам, ще ти видите садващото и лице. Няма да снимам с фейскам, тъй че садвай ти. Няма за какво садвам. Ясно. Я съм в теб. Спри ги тези чалги, ма. Това е на турски. Беше ти туршина. На турски е, честно ти казвам. Бе, тук да не почна на турски сега. Аллах. Алага да. Аллах. Айде да направим поздрав за един от нашия клас. Андрей, не чурка, полска печурка.
Да, Андрианчо, ако гледаш този клип, садва яко му. Садвай. Поздрав за теб специално. Андриане, чурка. От сърце. Скъпи чурка. От сърце, да ти се навре в газа, бе, курво. Андриане, чурка. Така ли си псуваш на клиповете? Аз в момента снимам. Така ли си снимаш на... А, Их, ти си, да. сякаш някой ми псуват. Добре, не мога да намеря пачи. Сървъра, садвам. Своите са кадаун на всеки негов клип. Да, Как че при тези чалги, ма? аз не слушам чалгат. Сега ще да пуснеш Азис. Това не е Азис, бе. Ти си много... Добре, айде, Фики. Не, спокойно няма да ти пусна фики. Добре, значи пуснеш Тони Стораро. Тони Соран не слушам. От кога? Да кажем на колко години сме. Аз съм на 12 и той също. Тя е на 10, аз съм на 11. Да, бе. Всъщност да, аз съм на 10, тя е на 10. Да. Да бъдем честни. Такава е наш. Така. Да, скоро очаквайте Нов клип си го... Фейсбук канал. Тихо, бе. Фейсбук канал. Мисля... Очаквайте го след 3 години. Да. Както 3 години съм мъчил да снима един клип, т.е. аз си казвам. Събираме, когато съберем 20 абоната и правим. И ще почва да плодява. Да, си качваме най-важните неща там. Това не беше чалга. Това беше чалга. Не беше чалга. Чалга. Беше чалга. Чалга. Не беше чалга, бе. Ей, ма, ядосай тук, че ще играя по 2-3 шамара. Да играли в геймчимца за... Ти не можеш. Буквай. Те ще вие колко хора има. Сега бе, то пък не мога да играя с този ник. Хадваш ли? 3000 токена на вятъра. Сад. Жалко, че е твърде много сад. Много. Невидимо безвол... Магнитка, ма, шити. Аз песен ми се заби в главата. На мене, бе, там Милена пя като... Да. Да не забравиш канала ми. Скайпа ми е Ивайло.казаков, а нейния не знам какъв е. Скайпа ти. Да, Скайпа няма да се го давам. ай си го мала. По-късно. Тя е садната хора, просто. Ще направя фен скайп. Да се кефят. Дай си оригиналния, ама тъпъл. Няма да дам оригинални. Да, защото е садната. Стига бе, не си. Добре, много як са получи скина, Ани. Да сподели ли? Не, ще ти видя клипа. Ох, тя ме е споделила. Добре, виждам ти. Ето, гледаш ли го? Да. Това ще не стане. Яко е. Добре, защо винаги ми закриваш едното око? Не знам. Мага. Добре, карай. Ама готино стана. Да, горе-долу. Нещо тук да направим. Една кокошка, дето се е изакала. Да, точно. Не, ще направим. Скоро ще снимаме тия мръшове, нали? Да, на турски сървъри. Да, там. Аби на сървъри, в които едва ли си играете, но IP-тата ще ги има в описанието. Да, Game Team Pruts и... Не са български сървъри, не са английски и няма да разбират. Са и... Сръбски. някакви, да. Са по-скоро андриановски. Адриан, пак ти казвам, ако гледаш този клип, садвай. Садва яко. Не садваш. Много смисъл. Абе, човек, аз не мога да се намеря сървър още. Пак ти ще снимаш. И ако садвам. Ще игра в един